Господи, благодарим Ти. О, велики дух на божественото чудотворство! Ти, за който всичко е възможно. Ти, който създаваш и единяваш невъобразимото, немислимото, ненадейното, неочакваното, което е най-великото, най-вечното, най-безкрайното. Ти, чрез който Бог се проявява, за да усили вярата. Молим Те, влей своята велика, божествена, чудотворна искра във всяка наша клетка. Изгори всяка нечистота. Взриви всяка верига. Премахни всяко препятствие. За да пребъде всичко свещено и добро. Да се отворят портите на абсолютната истина и свобода. Молим Те, едини ни в чудотворен лъч на любовта към всички и всичко, за възраждането, оздравяването, изцелението, обновлението и пресътворяването на този свят в едно с нашия Създател, Господа Бога, Вселюбящия, за да сме достойни Негови помощници и съвършени проводници на волята Му. Господи, Твоята воля да пребъде сега, винаги и във вечността. Благодарим Ти от дух и душа, ум и разум, сърце и воля. Слава Тебе! Амин. Аум. Аумен. Амин. Аум. Аумен. Амин. Аум. Аумен. Харум. Харом. Харим. Харум. Харом. Харим. Харум. Харом. Харим. Харим. За да се превърнем в живи съдове на Твоята превелика любов, с която ни изпълваш, Господи, слава Ти. Знаете колко насенки напуснаха всеки един от нас и излетяха някъде далече, далече, а при нас наистина се напълни със светлина. Такова пречистване не съм виждала до сега.
Благодаря ви.